Здравейте! Представяме ви новата ни рубрика Two Cunts One Couch, където заедно с Благо Иванов и Чини, ще си припълним знаменателната класика Командо! Пенсиониран Black Ops Командос цепи дърва в гората, подрежда ги, носи ги на рамо и в свободно си време отглежда своята малка дъщеричка. Естествено, това е не кой да е, а символа на мистер Олимпийските мускули. Австрийския Херкулес Арнолд Шварштайнегер. Да. А също и щерката му не е коя да е, а сладоранката Алиса Милано, която в момента е символ пък на мъжката ерекция. А, тя е, тя и тогава. Точно така. И понеже тя е смисъла на жалкия му ретайър живот, група южноамерикански келеши решават да отвлекат под носа му. Джон Мейтрикс, героят на Шварци, решава, че няма време за преговори. Те го изнудват. Да, и решава да напълни една лодка от Мусуби Колаш с базуки, с а, вили, а, там гранати, чукове, триони. И отива да им скъса задниците по начин, по който само една зелена барета може да го направи. Окей, okay, стига толкова за сюжета. Да. Време е тогава да си отговорим на въпроса, защо командо е такава класика, въпреки че каквото и да си говорим, в същността си е една голяма братва. брадва. Брадва. Същата година, в която излиза Брадва. Командо. Браво, да. да. Но същата година, в която излиза Командо, излиза още един доста, доста Culto И това е Втория Рамбо. Втория Рамбо е далеч по-реалистичен, доколкото е възможно такъв филм да е реалистичен. И за разлика от Командо, в него няма тази култовост на абсурдните нарушавания на физичните закони. Там Рамбо пак е също много хора, но не убива 80 човека с един автомат. Не? Да, въпреки тези абсурди, в филма те си работят абсолютно добре и. Рамбо е лишен от такива one-liners, които Командо е и изп... е препълнен. Бро. Да, в смисъл Матрикс в Командо буквално превърта каунтера. Командо превърта бодикаунтера и го слага в обвисната устничка на италианския жребец. Да, това е добре казано. Вау, да. найс. Ташака на страна, кажи сега, въжи ли Командо? Да, всъщност Командо въжи. А, разбира се, това е ужасно, а, както казахме, абсурден филм, обаче за своето време имаше един много силен ефект на самоцелно чизи и такова нали, внушение. А, според мен в филма има няколко много добри неща, независимо, че нали, го приемаме такъв, какъвто е заради жанра му. Примерно, музиката, нали, музиката на филма на, на Джеймс Хорнер, който да. скоро почина, великият Джеймс Хорнер, е пред идея 8. Имаш а, два доста култови злодеи, или поне един е особено култов. А, този, който играе Беннет, Върман Уелс, той е да. <laughs> този Фреди Меркюри на, на екшен злодеите. А, той играе също и в злодея във втория Лут Макс, а, мразиш го, смисъл мразиш го искрено. Много е мазен, много е неприятен. Финалната му реплика, финалният му двобой с финалната реплика на Шварци е просто абсолютна класика. А, другия злодей, Дан Хедая, той е адски стереотипен, скучен като цяло, но в момента, в който умира, ти се чувстваш супер щастлив, че умира. Да, ти изброи лошите характери, макар че има още един-два, които мога да добавя. Единият висеше с главата надолу, не му помня шибаното име, но никой не му пука, но другия бил Дюк, е именно автора на знаменателната реплика с а, сега една зелена барета ще ти скъса газа, но това разбира се е а, rare кейс, където може да го намерите нали, на старите пиратки VHS-ки, които липсващата институция може да ви даде така, за, за уикенда да си припомните именно класиката. А, но нека добре внимание на положителните герои, например актрисата Рей Донг Чонг, така, mm -hmm. която всъщност играе една паникьосана, женица случайно попаднала в а, цялата тая не мога да я нареча луда на превара. да, тя поневоля Този е феноменален буши текшен, който е целият филм, прекарва една страхотна сцена на пода в колата с шварци, където наистина въпросният VHS е феноменално як. Между другото има нещо много интересно, има много, много mm. як паралел между Рей Дон Чонг и Мария Кончита Алонсо. Mm? Не знам как точно си ги измислят имена. Може би да умишлено ги кастват по този начин. А в Бягащи човек тя отново е поневоля негова спътница в екшен живота, ага. по поне в рамките на филма и накрая всъщност става негова, нали, негов, негов сапорт. Така че има някакъв паралел между двете, освен това и двата филма са, са 80-тарски. Бягащи човек е доста чизи на моменти, макар и по-малко чизи от Командо. Да. А, така че тук някакъв е паралел е адекватен. Същност, истинското бижу тук е малката Алиса Милано, която, нали, ние се шегуваме, че в момента е така, доста приятна, знойна мръсница. Реално там за малкото и участие се представя доста добре. Да, и а, друго, което си заслужава се похвали, просто така леко по инерция, ще го похваля Матио Леонети, оператора. М -м. Не, че е нещо ла, просто е име, което има голямо портфолио, просто като си на 18 или на 15 и си, нали, в тинежските си години, и гледаш много екшени, в един момент Матю Лонети ти се набива в съзнанието, макар че слава богу, 80-те не съм бил чак тинейджър. Чак тинейджър, <съща> което е абсолютно задължително. Значи, гледате ли за първи път Командо, Случи, че по някакъв начин за тези 30 години сте се опазили от феноменалната лента, поздрав, поздрав за Адринов. А, ако за първи път гледате Командо, наистина ще, се, ще сте вау, what the fuck is this crap? Но, в, а, ако успеете да го погледнете а, през очите на някакво 10 годишно хлапенце, което, не знам, преди 20 години, добра ми математиката, Нет. за първи път гледа филма, наистина може да му си изкепите. Там има феноменални неща, като буквално Арон Шварценегер едва ли не взима с шепа патрони от котията, с патроните, хвърля ги по хората и те биват убити. неща като смутаняци се раждат благодарение на този филм. Факт. Мисля, че на времето Уолтер Хил, режисьора, беше казал, че за екшен филмите Арно Шварценегер е Грета Гарбо. И този филм абсолютно 100% го доказва. Абсолютната звезда на филма е Шварци. Няма никакво значение какви глупости се случват във филма. Няма никакво значение как може да. един човек с един автомат да убие 80 други. Просто Шварци. Е И не звезда. презарежда. И не презарежда. Не, не, презарежда, защото би било нарушение на, на, на Любима сцена в дървената барака, където буквално взима един диск от банцик и го фърля по един и го, не знам си, са... <сък> Да, това е голяма ирония, което казва Елфа, защото всъщност наистина на филма, за да го оцениш, наистина може би трябва да си хвапе на 80-те или началото на 90-те. Обаче филм е много кървав. Има, има различни на ръце, скапо да. е, фърчит, нали? От една страна малко парадоксално, че този филм ще оцени на много от хвапета. Те най-вероятно не биха били допуснати до киносалона. Най-вероятно не са били, когато филма е излезна в 85-та година. Добре, ако трябва да финализираме, Командо е класика, right? Ако трябва да финализираме... Командо е класика, Right. Команда е класика, right? Wrong. Добре, окей. Okay. Не, сериозно. В смисъл, 30 години, всъщност математиката ти е почти точна. 30 години по-късно филма продължава да е култов, ако си го гледал, когато си бил на 8 или на 10. А, заслужава да се припомни филма, заслужава да се гледа в пълния му блясък. Now and forever. Кур.